Не се стигна до там. Но пишем история в момента. Ако в момента сте в Shiba Coin, стига сте гледали чарта, просто дръжте и бъдете готови за Shiba Swap. Главното нещо за Bitcoin и Ethereum са умните дългосрочни холдъри, тези, които са инвеститорите и гледат за 5-10 години напред. Прави си е поверителност, да. И казва от информацията, която ние сме събрали, така, от информацията, която сме така събрали, така. Запомнете, long-term холдърите, ние не търгуваме от ден на ден. С други думи казвам, не да продаваш и да купуваш постоянно така нататък, ами такой. Дръж се шибата, тя има бъдеще. Това е Shiba Inu и това е графиката на Shiba Inu. Не всичко е до цена. Много пъти съм го казал. Всяка една криптовалута, като някой ме пита, кажи, плане, какво между тази криптовалута, да я купувам ли? Човек, не знам. Има твърде много, няма как запознаваш всички. И всеки път казвам едно и също нещо. Кой стои зад проект? Сериозен ли е или не? Какъв е роудмапа на проекта? Какво искат да постигнат? Какъв проблем решават? На колко хора този проблем е проблем? По какъв начин го решават? Има ли конкуренция? Има ли някоя друга криптовалута, която решава същия проблем? Ако отговорът е да, замисли се, дали конкуренцията вече няма по-добро решение и съответно тая криптовалута още няма бъдеще. Всеки сам трябва да се отговори на тия въпроси за всички тези криптовалути, в които мислите да инвестирате. Аз не мога да ви дам отговор, защото не съм запознат всички криптовалути. Твърде много са. За по-малко от две седмици, след по-малко